Господин Димов, загуба, може би отзад напред. Да започнем дълга среща с феновете на отбора. Какво си казахте? Феновете изразиха своето мнение относно това, което се случва тази година. Те са се абсолютно прави да споделят с мене най-културно това, което им е на сърце, защото в крайна сметката се играе за феновете. И тази игра се играе с сърце, с душа. Момчетата, които днеска излязаха и играха, даваха всичко от себе си. В момента възможностите ни са такива. Опитваме се да работим правилно, да правим нещата. Явно не се получава тази година. Сега ясно е, някакво се заблуждаваме, големи думи, фрази. Загубихме. Почти минимални, за мен илюзорни шансове да останем в втора лига. Въпросът е следния. Първо, има моменти, последните два мача тук, двете домакинства, две грешки на младостта, на напрежението, на неопита на двамата ни вратари. Предният двубой с Ловеч, когато завършим 1-1, груба грешка на един от вратарите ни, получи се. Целият отбор го подкрепя. Първия съм аз, кой че ги подкрепя. Това са млади момчета. Днеска, видяхте, отново владееш играта. Да, в първите минути груба грешка на другия вратар, Свилен Нотев. Връщаме се в матча, отново грешка. Това е нещо, което не можеш да го контролираш. Но въпреки всичко, изцяло ги подкрепям. Защото който не играе футбол, той не греши. И в това, което в момента се случва при нас, аз ще кажа и нещо друго. Хубавото на това нещо е, че в момента, от следващия двубой, ние имаме времето, цялото време, да готвим отбор за следващия сезон, независимо в коя група ще играем. Това ни дава, ще ни даде изключително един голям урок за нас и тези грешки, които в момента се допускат във всяко едно отношение, както от мене, така от ръководство, от футболисти, ще се изчистят. И това ще ни даде правото в момента да работиме така, както никога до сега не сме работили и ще готвим отбор от млади футболисти, които, ако играем в трета лига, веднага да се върнем. Ще заложим на младостта, ще заложим на работата, независимо от това, което се случва до края на сезона. Ще бъда първия, който ще работи за това нещо. Ще бъда последния, който ще се предаде. Това трябва да се знае. И този отбор ще играе за този град, за тези хора, които, ето, разговарях с тях. Боли ги хората. То е ясно. Няма как да ги боли. И аз, ако съм там, също ще ми боли. Но да не се забравя едно нещо. И трябва да се знае. Този отбор от 2008 година, когато съм го направил и когато сме почнали да работим, всяка една следваща година му е по-добро класиране. За първа година, след 10 години работа, за първа година ни се случва това, което никога до сега не ми се е случвало. Отбора да работи, но да няма резултати. Явно Господ така е казал. И така ще бъде. Но ще го преодолеем и ще направим крачка назад, но ще се върнем с две напред. На футболистите, тези, които са в момента в отбора, ще им кажа следното. Момчета, това е една игра. Забавлявайте се. Правете ги нещата на терена така, както сме работили и така, както вие трябва да работите, защото много малко хора работят това, което обичат и което им е хоби. Забавлявайте се, нищо, айде, отбора е изпаднал. Работете заради вас самите, заради футболистите, заради вас, за да покажете, че не сте слаби футболисти, защото в този отбор слаб футболист няма. Нека работете сега вече за вас. Покажете го. Аз съм убеден, че ние ще напуснем професионалния футбол с висока вдигната глава. И ще се върнем с два пъти по-силни. Два пъти по-силни ще се върнем.
Може би предстои раздяла с много играчи. Ще успеете ли да запазите някакъв гръбнак на отбора? Все още първенството не е свършило, но аз ви казвам, работя и за следващия сезон. Мисля в перспектива. Когато се разделяш с един... Това са млади момчета. Не може тук така да се раздели с всеки един футболист. Всеки един футболист има договор. Всеки един футболист е привлечен от нас по наше желание. Така че не може тук така да ги... И ние никога няма да бъдем отбор, както има отбори в тази държава, която, когато нещата не се получават, да кажеш, айде, прекратяваш му договора. Това младо момче къде отива? На улицата. Окей, ще направим всичко възможно този отбор да го запазим и да привлечеме 5-6 нови футболисти, които да ни вдигнат нивото. И още един път повтарям. Тук има добри футболисти. Просто в момента резултатите са ни такива, напрежението е огромно при тях. Но тези футболисти са добри футболисти и ще направим всичко възможно да ги запазим и с нови момчета да се вдигнем и още до година да се върнем в професионалния футбол. Но все още, макар и минимални, ние отиваме в следващия двубой и ще играем за победа. Каквото стане. Но това, което ви го кажа, ще им го кажа и с облекалната после. Наслаждавайте се, живота е такъв, че има много простотия по него. Наслаждавайте се, защото работите това, което обичате. А много малко хора на този свят работят това нещо. Може би няколко думи за двубоя с Лудогорец, който всъщност ви оставя само с математически шансове за оставане в групата. Двубоя с Лудогорец започна така, както бяхме го предвидели. 10 минути, играта вървеше в средата, ние знаехме тяхната слабост, знаехме и техните добри качества. С видео, с тренировки, с индивидуални разговори, отбора беше запознат. И всичко това започна така, както ние искахме. Невероятно груба грешка на нашия вратар, което ни постави отново в напрежение. Матчът започва отново от 0 на 1. Момчетата в първите минути след този резултат, винаги във всеки един отбор се вижда, така се получи и при нас. Някакво смущение, пасовете неточни. Имахме и проблемни футболисти, които двама футболисти играха с инжекции, и Мартин Газиев, и Джейхан Зайденов. Но въпреки всичко, срещу отбор, който умее да играе футбол, а Лудогорец, това са млади футболисти, перспективни, които умеят да играят футбол, но имат една слабост, която ние се опитахме да използваме. Тогава, когато загубят топката, там е слабостта им. Преминаването от фаза атака в фаза защита. Ние се опитахме да натиснем там, направихме корекции с през второто полувреме, натиснахме точно в тези моменти и цялото второ полувреме, виждате, ние създаваме положение. Мал шанс, града на Кристиян Пишов, вратаря им спаси невероятни положения, но идва един момент, в който се вижда, че ние вече ще вкараме нова, груба, елементарна грешка на нашия вратар. Реакцията обаче след гола им беше уникална. Направиха всичко възможно, футболистите, вкарахме гол, крайна сметка и шанса накрая не ни достигна, за да изравниме. Но крайна сметка отбора с по-голямо спокойствие, с отбора с индивидуални качества на млади футболисти успя да ни победи. Но последно повтарям, този отбор има отлични футболисти и винаги ще го казвам. Напрежението в момента ги мачка и трябва да минем през това нещо, за да се научим и да излезем по-силни от всякога. А какво давате грубите вратарски грешки? Сам казахте и предния матч с Литекс и сега. Това е психология. Психология, когато един млад за мене, Свилен Нотев, този матч излезе пренавид, за да покаже това, което умее и много, изключително много искаше да покаже, че той е вратаря, първия вратар на този отбор и оттам се получи едно пренавиване и срив. Съжалявам много за него, но естествено ще се понесе наказание заради реакцията спрямо публиката. Каквото и да се случва, ти нямаш право да се обърнеш към публиката
и да ръкомахаш жестовете, каквото и да те нарича, колкото и да ти е тежко, нямаш право да реагираш спрямо публиката. Заради това той ще се получи лично от мен наказанието още утре на тренировката. Но, повтарям, имаме двама страхотни вратари, които страхотно работят, но в момента напрежението явно ги убива и тях и допускат тези грешки. Следващия матч ще направят така и съм убеден, че който и да поставя на вратата, ще пази и ще донесе точките на отбора. Съжалявам, това е младостта, това е неопитността.